Още на старта на работния си ден депутатите се заеха с важната задача да решат кога ще бъдат президентските избори. Първият им опит обаче се оказа неуспешен. Имаме колебания относно датата, всичко зависи от актуализацията на бюджета, затова в рамките на деня до няколко часа ще се съберем отново да решим датата окончателно. В крайна сметка, в края на пленарния ден стана ясно, че за държавен глава ще гласуваме на 14 ноември. Повечето парламентарни групи още от самото начало са обединени около датата 14 ноември, така че може би ние даже сме подготвили вече решението, както ви бях обещала вчера, и решението ще бъде внесено днес за насрочване на президентските избори на 14 ноември. Партиите обаче останаха на различни мнения кога е най-подходящата дата за избори. Нашата позиция е да е на 7. Защо? Защото е възможно най-ранната дата. Нашето предложение е не 14, а 7, за да бъдем сигурни, че няма да има конституционен проблем. Нашия аргумент по-скоро към дата 14 ноември е от гледна точка на изразеното безпокойство и на Сиела, и на ЦИК за организацията на втория тур на президентските избори, особено в чужбина. Ние нямаме някакво предпочитание към едната или другата дата. Според мен няма значение, така или иначе важно изборите да са честни, да са само с машини. Колебанията им идват и от вероятността те да са 2-1 с третия парламентарен вод за тази година. Възможност, която зависи от президента. За нас това е по-добрия, по-логичния вариант. Първо ще спести едни огромни пари държавни. И второ, предполага една по-висока избирателна активност. За мен е безумно да правим три пъти и за избирателната активност. Хората просто няма да отидат да гласуват накрая. Може би за избирателите е по-добре да е 2-1, тъй като 3 седмици да ходиш подред на избори, мисля, че няма да е удобно. Всяка от тия комбинации в една и съща неделя президентските първо, после парламентарните или първо парламентарните, после президентските създават много големи затруднения за нас поне, предполагам, че за другите партии. Датата за президентския вот ще бъде заложена като първа точка в дневния ред на депутатите в четвъртък.